За сега сме открили само върха на айсберга, но зад него се крие сериозна мрежа. Това, което виждаме в примера на други организации, където тази дейност вече е достигнала такива наистина ужасяващи размери, че се е стигнало до истински ще поговорим за това. Но успяхме да открием това благодарение на факта, че Егон Чолакян привлече вниманието ни към него. И всъщност, във връзка с това, веднага отбелязваме, че под видеото с Егон Чолакян хората оставяха много различни коментари. Вече бяхме провели първата кръгла маса и на следващия ден под видеото се появиха различни коментари, в които хората просто не разбираха или бяха объркани от това, което Егон Чолакян нарече тъмна сила. Тъмната сила, която се опитва да унищожи целия свят и самата Русия, той нарече КГБ. Затова много хора веднага автоматично заключиха, че ние сме против Русия, против Руската федерация и против руския президент. Искаме да подчертаем, че ние не сме нито против Русия, нито против руския президент.